Здравейте, пак съм аз, Жоро. Ще направим едно продължение на видеото от предният път, в който достигнахме до там, че целият украински фронт в момента е пред колапс. В предното видео обяснихме защо се случва този колапс, но всъщност трябва да обясниме и от руска страна изглежда като колапс, но да речеме от американска, английска, френска страна, те не могат да си позволят това нещо, защото по този начин ние виждаме, че една руска армия, която всъщност при началото на войната тези западни сили обясняваха, че се бие с лопати и вземат чиповете от пералните машини, те не могат да си позволят тази армия да побеждава цяло НАТО. И другото нещо е, че все пак тези същите западни сили все пак са инвестирали и доста паричен ресурс в тази война, който никой не инвестира, ако не очаква някаква възвръщаемост. Затова те не могат да оставят този украински фронт просто така да се разпадне и руснаците да си превземат тези 4 региона: Херсон, Запорожие, Донецк и Луганск, където между другото са най-сериозните залежи на природни ресурси в Украйна, и да признаят победа от руската армия. Това за тях е в никакъв случай. Дори и да се случи, няма да се случи. Защото това значи, че те трябва да признаят де-факто, че руснаците сами или не до там сами, защото все пак руснаци също имат подкрепа от своите съюзници, ги побеждават. Затова западните сили, визираме НАТО, но всъщност не цяло НАТО е застанало така солидарно зад Украйна. Ние виждаме, че все повече държави, особено от източния блок или така наречения Варшавски договор, който е бил разформирован 90-те години на 20 век, застават все повече и започват да питат, да задават някакви въпроси. Защо се получава тази война? И защо нещата, които са определени в началото, не се получават. И можем да споменем кои са тия държави вече. Унгария вече започва сериозно да пита защо не се получава идеята в началото на войната в Украйна. Италия се двуми, да не говорим за Турция, която вече си е подала документите за БРИКС. А всъщност, когато говорим за БРИКС, може би трябва и там да се направи едно видео, за да се каже какво е това БРИКС, защо се получава, кога е стартирало, каква му е цялостната идея. Но както и да е, няма значение. Виждаме, че НАТО в момента е разделено. Словения също с Фицо, Унгария, Турция, Италия не е така едностранно вече и не така сляпо следва всяка една точка в идеята на НАТО. И с загубата, вече виждащата се загуба на украинците срещу руснаците,
все повече и повече държави започват да питат различни, нали, не много лицеприятни въпроси за НАТО. Защо са вкарани толкова пари? Не е ли било по-добре тези пари да се вкарат в самата икономика на тези държави, а не постоянно да се търси война, ескалация? И да речеме, преди няколко дни се чу, че Франция и Германия, тъй като те не могат да приемат, че Русия ги побеждава сама, започнаха да връщат идеята да изпратят свои собствени войски, които да помогнат на Украйна и да досъсипят Русия. Но всъщност това е много хубава идея, но какво могат да изпратят Франция и Англия? Английската войска е ясно, че не е дори в най-малка възможност няма да изпрати каквото и да било. Самите англичани признават, че тяхната войска е под 100 000 човека, включая готвачите и заболекарите. Всъщност заболекари няма в английската войска, защото като цяло англичаните не се грижат много за зъбите си, но както и да е. По някои стандарти казват, че английската войска в момента е около 70 000 човека. При положение, че те нямат пак, според тях, нито един кораб, който е в изрядно положение и може да влезне във война, става ясно, че те не могат да направят не почти нищо, ами директно нищо. В френската войска положението е малко по-добро. Те имат и малко по-голяма войска, имат и всъщност малко по-добре са от англичаните, но това в никакъв случай не може да значи, че французите директно сами могат да излезнат срещу руснаците. Каква е идеята на тези две държави, за да започват да говорят в тая насока? Значи, за всеки мислещ човек, то е ясно каква е идеята. Ние пращаме, да речем, говорим за англичаните и французите, някакъв контингент срещу руснаците. Руснаците го, директно казано, смачкват за няколко дни, тъй като англичаните сами си признават, че ако те сами отидат, сами влезнат в битката срещу Русия, те ще могат да издържат максимум до 3 дни. Дори английски военни споделят, че английската войска, ако я събереш на един така по-голям стадион за футбол, ще остане место и за едно стадо слонове, да речеме. Така че тези две държави не могат по никакъв начин да променят обрата, не могат да направят обрат във войната. Тяхната идея е американците, виждайки, че те са смачкани от руснаците, да се включат и те във войната. Но в такъв случай трябва да се замислиме американците какво биха дали. При положение, че те имат, всички знаем, че те имат 900 бази в цял свят. И тяхната идея, тъй като в момента или поне доскоро те бяха водеща световна сила, а идеята им е те да продължават да бъдат такава световна сила, те са разхвърлени с 900 бази в цял свят. Не само в Европа, не само в Азия. В Африка всъщност нямат много бази. Мисля, че ако не се лъже е една дори базата в Африка. Тук може и да бъркам, между другото. Но те са разхвърлени по целия свят, базите им. Което значи те с какво ще отидат и с колко хора ще отидат. И другото нещо.
общественото мнение в щатите ще приветства ли една, нали, поредна война, нали, в която, нали, говорим за война не срещу Ирак, да речеме, или пък срещу не толкова развита държава, както американците винаги обичат войните им да са срещу такива неразвити държави, но представете си срещу Русия. Русия, всички знаем, че е най-силната така от към ядрени бойни глави в света, а наскоро видяхме, че е най-силна и с какъвто и да бил вид ракети в света. Само да кажем орешник, нали? Тази дума, която явно в Пентагона вече не им харесва тази дума орешник. Така че дори и американците каква армия ще закарат на, нали, диаметрално противоположния край на света и то съвсем бързо, да речем до един месец. Това значи ще затваряме бази, ще отваряме. Те също имат проблем с набирането на кадри за своята войска, тъй като, нали, явно и американското население вече му е писнало от постоянните войни. Така че, нали, най-реалистичното нещо, което могат да направят тия западни сили, говориме Западна Европа и Щатите, е просто да оставят руснаците, да си спечелят тази война. Обаче, нали, поставите си на тяхно место. Някакси това е неприемливо. Това значи, че, нали, ние губиме поредна война. Нали, губиме в Близкия изток, губиме в Европа, губиме навсякъде. Нали. И как, нали, света как ще те приеме като хегемон, като, нали, най-великата армия в света, при положение, че ти не си спечелил нито една война в света. Затова Байден, или по-скоро хората, които... Той е една марионетка Байден, то е ясно. Хората, които го държат на конците, започват да ескалират. Вкарват атакамс, атакуват руска територия, която е, нали, призната от целия свят за руска. Говори се за вкарване на войски, натовски войски. Всякакъв вид ескалация се опитва, за да може, нали, хегемона просто да си поддържа из целия свят нещата.